Приятелки, защо сте тъжни? Не виждате ли, че благодарение на нас този парк е чист и красив? Хората ни видяха и започнаха да разделят отпадъци. Ами да, права си. Благодарение на нас, стъклото, пластмасата и хартията се изхвърлят разделно. Така дърветата не са изсичани и въздухът не е замърсен. Нека разкажем на онези, които все още не са повярвали в силата на рециклирането. Нека всяко от нас разкаже това, което знае за разделното събиране на пластмаса, хартия и стъкло. Хартията се изхвърля в синята кофа. Можем да събираме разделно. Кашони, картон, картонени опаковки, всичко, което е направено от хартия. Ако събираме разделно хартията, можем да спасим 13 дървета, 3 барела нефт, 4000 кВт електроенергия и 32 000 литра вода. Хартията се рециклира до 8 пъти. 90% от всички картонени опаковки се възобновяват. При рециклирането се намалява използването на дървесина, следователно опазва на горите от изсичане. Рециклирането намалява количеството хартия, което отива на сметището, където тя се разпада и образува парникови газове. Нека заедно събираме хартия, нека заедно пестим енергия. Да, ти знаеш много за хартията, но едва ли знаеш повече от мен за стъклото. Разкажи ни и ще видим. Стъклото се изхвърля в зелената кофа. Можем да изхвърляме разделно буркани, бутилки и шишета. Знам, че 1 тон стъкло е равен на 10 реновирани улични лампи, че спестява 1 тон суровини, че една рециклирана бутилка спестява електричество за една кружка от 100 вата да свети 4 часа или компютър да работи 25 минути. И че стъклото може да се рециклира отново и отново без ограничения. Нужни са 4000 години за разграждането на една стъклена бутилка. Нека заедно събираме стъкло, нека заедно пестим енергия. Добре, явно знаете за хартията и стъклото, но никой от вас не каза нищо за пластмасата. Нека аз да ви разкажа. Добре, разкажи ни. Пластмасовите и метални опаковки се изхвърлят в жълтата кофа. Можем да събираме фолио, кутии от сладолед и от други хранителни продукти, пластмасови бутилки, туби и флакони. А знаете ли, че рециклирането на една алуминиева кутийка от напитка спестява толкова енергия, колкото е необходимо на един телевизор да работи 3 часа? На сметището пластмасата се разпада 400 години. С спестената енергия от рециклирането на пластмасови бутилки ще се захрани компютър за 30 минути. Нека заедно събираме пластмасови и метални опаковки, нека заедно пестим енергия. Приятелки, може би да разкажем за отпадъците не е достатъчно. Може би трябва да направим още нещо. Мисля си за една песен. Името е Песничка за опаковки. Знаем я, нека я изпеем. Ще има върху мен мрак човече тайни мен. Който напомня тук, да разделяме боклука. Видиш ли на опаковка тази малка маркировка? Видите колки по-красиви и разделно ме хвърли. Стръпки се гонят тук, този знак е цяло